Здравейте на всички, аз съм Doom Gamer and welcome back to Let's Play Serious Sam 3 BFE Part 2. Стигнахме на дивото Into the Spider's Nest, което означава гнездото на паяка. Нали? Там стигне. Само моята зареща. Това е било доста зловещо. А, готови сме. Let there be light. Светна. Looks like I missed the party. Тук имам парти, да, парти. Разкатали си. Виждате ли? Има тела, телесни части. А тук имате едни патрони за шотгън. Ох. Sam, I raised Stein. He's up on the second floor. Sounds like he found the hieroglyphs he was looking for and got his photos. He's refusing to upload the photos remotely. Says we'll get the photos when we get him. Tell little Nelly to sit tight. Daddy's on the way. Roger that. Тук като щупих тези кутии, намерихме тайни патрони за автомат. Още Чем се нагоде. Тук ще има много зловещи паяци, да знаете. Е в тези гнезда. Ето. Чуват с хеликоптер. Това са тези. Хеликоптери с пипа, които ще видите по-напред, ето ги. Като бос. Мисля, че в четвърто има. Това е второ. Тук е по-лесно. А може те да ги стъпвате. Хакер, виждате ли? Това шест има на талана. Къде е? Какво пееш, бе? Чао ще пиме това. Аз съжалявам, че по езичките, защото ще се забавя, но... А, шест. Писна ми от тия паяци. Тия няма да ги чупим. Тук сега ще видите по-големи паяци. Ето, гледайте сега, екзекуция. Взехме кръвна захар, кръвчица, бе. Ох, жми този щит. Дисармър. Има паек. Къде си, бе? Знам, че е това, не е. Бърза екзекуция. Кръвчица. Сега няма използвам топката. Лошет. Ей си паяк. Рядата, ох! Помощ! А пъзде е помпичката. Shut up!
Питаме и тайни патрони за шатгън отново. Ето вече имаме 10-13. Качваме се нагоре. Къде ще опа, къде? Ето, това ли е, да. А? Само ви кажа тук, ако влезете по някакъв начин в тази страж, намерите ново оръжие, дабл шотгън, двуцевка, нали? Ето, тайна от стая открита. Виждате ли я? Двуцевката. Това е двуцевката от Сил Сам Тритал, обнявниш. Шотгън дабл, жа! Това е двойна помпа. Охо! А къде е? А! Яп, чек. Там надолу. О! Ава, пидал! Чупиме разни неща, трошиме, това е! Какви е парка, да? Деца! Съседи му, бе! Слизаме пак отново, следваме кръвните следи. О, блоди. Автоматичен панер. За подземия. На музей. Само ви кажа, че по-напред ще намерите тайни патрон под оръжие за... Оръжие, което се нарича лазер. Ще видите как се открива. Къде използвах и нещо, а не? Зови телефон, лечи телефон. Оглежда се сам. Той се оглежда. Дига телефона, обажда се. Professor, you've got to get us that data. Quinn, it's me. Stein didn't make it. Shit. Did you find his phone? Кърбърка. You mean the phone you just called? Right. He should have pictures of hieroglyphs that haven't been deciphered on there. You've got to upload those to us right now. Then you can head to the emergency extraction point. Copy that. Copy that. Това е че зад гърба ми. Тук не трябва да събуждаме тия пайци по някакъв начин, това ще работим и с чук. О, старите любимци от първо. Хамер тайм! Хамер тайм! Я мрете. Накъде бяхме, да. Пак се чува. О, кидал. Още. Ще видите как се открива тайния лайзер. Лейзер гън. Мина човек.
какъв беше този човек. Гледайте, сега как се открива тайн. Ние лази, чупите това. И зад нас остава стена. Тайн зловещ коридор беше открит. Виждате ли го лазер? И сега ще се появи дух на един наш войник. Оу, фак! Ето го! Ето го лазера! Дами и господа, гледайте! Това намерихме въоръжие. Дабл шотгън и лейзър. Но сега няма да го използваме. Тук вече има врата. Да, нямаш. Ще използваме че късе. О, войник! Чакайте. Ще го мелейна. Ще пипа на врата. Мела там. Почват с пакет и так. О, шет. Взимал. Да му удари. О, шет. Селфит и хелс. Така. Тук знам, че има човек да се съръжи. Пайт. И гледай пайт. Оди мълчичките. О да. Имаш те. Още има. Де? Това ли? What the fuck? Като го виждам толкова много къпти сега. О, напълних си. Тук почвам войниците. Гледай са. Тук вече нямам избор. Също чука това стрем. Те са с помпите, знаете, много всеки. Това също няма да използвам, защото няма много патрони. Ей, тук си много. Ох! Още идват. Чайте са. Взехме патрони за бомба. Зато въцевката няма да използвам, че тя взима по два патрона на стея. So close. Up, down. Също няма да използвам на помпа, къде е пестим пътъл. Гледате, че по помпа път имам бос. Ми се опълчи с тази помпа. Това пак ма спрятай. Спрятай! О, шет! Oh,
Това ги избито. Ох, ще ти може. Тук е добре. Нека потърваме с бомба. Ох, ще ти. Чакай. Ох, се будих пак. Ох, това е революция. О, шет. О, кръв ми свали. Не, не, много ми свали. О, кръв щит. Не. Ох, се боих ми пальци. Ох, още. Не ми се мести. А, добре, спай. Още я... Това неща подготвяме се за бъс, дами, господа. Умри! Не се щука! Чай ги възгледа тия палци. Каза за кем? Това е босът, дами и господа, в тази адена. Няма да можем да скачим по нас тълва. А ще ни разруши паяк. Кажете кое лъжи помпа, двуцевка, лейзър гън. Ми са двуцевка. Уоу, кой ми взе? Аж джаби. Браво! О, мисля лазер! Чайт! Колко бъз? Так, че е то файл! Бум, that's got a sting! Бихме го! А, шет! Боса беше всяка музичка. Доста къвчица ми взе. Ма си я възстановах. Еми... Това беше края на нивото на... гнездото на парк. Ако ви е харесало, цъкнете лайк, ако искате още се абонирайте, надявам се, че сте се забавявали. Чао, чао!